Да. Ето, вече сме във Фейсбука. Здравейте на всички колеги. Много се радвам да се видим в тези предколедни дни. И много се радвам да имаме с нас днес като ръководител на семинар Диляна Петрова. Ние всички я познаваме. Тя си е главен асистент при Институт по литература на Българската академия на науките. И тази година, миналата година, е излязла нейната книга Българските книжовни центрове и преписвачи от 17 век. Много интересна, много важна според мене. Тя излезе от рамките на нашия проект, който е от 14 век, но нейните методологически бележки са, според мене и според нас, много важни, много интересни. И затова я поканихме да ни чете този семинар и много се радваме да започнаме. Веднага им дам думата, както винаги. Ще има една част, което е в ръцете на Диляна, а втората част, което е дискусия, в която всички сме поканили да участваме. Благодаря ти много, Диляна, че си съгласи да участваш и ти давам веднага дума. Аз много благодаря за поканата и се надявам да бъда полезна. Ще се опитам да споделя опита, който днес се опитах да изчисля от колко време работя по този проект, някъде около 93-94 година, 1900. Откакто те познаваме. Да. Така че трупането на опит в палеографията се оказа нещо много важно. И до ден днешен не мога да се нарека палеограф, защото колкото и палеографския метод да ляга в основите на това изследване, което беше публикувано, то всъщност е част от едно по-голямо изследване, имам предвид частно палеографското, което цели да в крайна сметка да изследва непосредствения книжовен контекст, в който се появяват дамаскините като едно преходно явление, което някакси бележи края на типично средновековната книжнина и един преход към литература и книжнина от нов тип, който е много дълъг преход, но все пак това са може би първите белези. И понеже беше достатъчно скучен от към литературоведска гледна точка, почти никакви оригинални произведения, нищо ярко, без ярки изяви книжовнически, освен, разбира се, прекрасните ръкописи, които представят един, така да се каже, последен лебедов танц на средновековното изкуство на книгата, защото с 18 век, както знаете, нещата някакси много се принизяват и това изящество калиграфско и изобщо кодикологическото оформление на книгата някакси отмира и зачезва. В този смисъл прилагането на палеографския метод поне за мене никога не е бил чист сам по себе си, като чиста палеография, ми се струвало винаги малко безсмислено, не че не съм го правила в младите си години, когато се учих да различавам почерци, да описвам ръкописи. И разбира се, това е нещо много полезно за археографските умения на всеки един от нас, но предлагането на самата палеографска метода изисква съчетаване с друг тип анализ.
дали би бил, бил той лингвистичен, кодикологически, имам предвид изкуствоведски анализ, било то текстологически, както е в случая с изследването българската книжнина от 17 век, да му направя още веднъж реклама, съчетаване с макротекстологичен анализ. В основната... Диляна, може би да качиш още веднъж презентацията, защото жълтия правоъгълник продължава ли? Да стои. Добре. Да. Сега. Не знам как да го махна това нещо. Сега е идеално. Според мен не знам. А, не, пак се вижда. Не, пак се появява. Е, нищо, това е в компютъра. Ах, не знам. Мога да се опитам да стартирам PDF, защото съм се подготвила. Така че изчакайте само секунда. Извинявам се за това прекъсване. Да случва се. Ако позволих повече да... по-малко да чета и повече да говоря. Малко ми е бавен компютър, защото другия не можах да го наглася с всичко. Но ние чакаме. Новичкия. Добре. Чудно. Така че целта на това проучване беше да се изготви една биография на българската ръкописна книга от 17 век. Както казах, за да се очертае този непосредствен книжовен контекст за появата на дамаскините. При първоначалното археографско проучване и събиране на материала се очерта един масив от над 300 ръкописа. Сред тези ръкописи 98 са с бележки на книжовниците, което е долу-горе около 32%, и 40 имена на кописти се оказа, че са известни, като в същото време се очертават 36 локации на преписвачска активност, 50 на 50, 18 селища, 18 манастира. Сега, разбира се, част от тези, по-голяма част бих казала дори, от тези локации са с спорадичен характер, нямат характера на центрове и средоточия на преписваческа активност. На картата са разположени долу-горе по този начин. Тези ръчички с пера, които виждате оградени с елипса, обозначават центровете, там откъдето са известни повече ръкописи, има повече за свидетелства на дейност на група от книжовници, обикновено за определен период. Останалите просто са селища, в които по един или друг повод, най-често в единични случаи, са били преписвани книги и знаем за това нещо. Тези центрове са съсредоточени основно в диоцеза на Константинополската патриаршия през 17 век. Знаете, че българските земи са разделени на подопечието на Константинопол, Печ или Ипек. И разбира се,
на територията на Охридската архиепископия. Сега, за жалост, когато събирах материала, не успях да включа ръкописи, които са създадени на територията на Македония заради ниска съхранност на материала, поради това, че не е добре проучен, да и най-вече заради достъпността, защото когато се гледат палеографски, тогава нямаше много възможност да се пътува. Не, че сега имаме. За жалост, някак си остана непълен този свод, но пък тези центрове, които са представени тук, общо взето съвпадат с ареала на разпространение на новобългарските дамаскини, нали, която беше в крайна сметка и основната цел на това по-общо проучване. Тези центрове са разположени на територията на Търновска митрополия, най-вече в Ловешка епархия, Софийска митрополия, Пловдивска митрополия и имат различна тежест, т.е. различните центрове са били активни по-долу-горе по различно време. Разбира се, Рилският манастир, който е бил на подчинение на Печ. Там се оказва, че няма някакво особено организиране на преписване на ръкописи. По-скоро са гостували книжовници. Когато съм се захванала с тази работа, ако знаех какво ме чака, може би щях да се откажа още в началото, трябваше да стъпя върху редица археографски и палеографски изследвания и общо взето съм се учила едновременно от практиката, т.е. от практическата работа с ръкописи, защото имах щастието Елена Коцева да бъде моя ръководител в университета и тя буквално ме бутна в дълбокото, като преди да ми даде съответната литература и за теоретична подготовка, ме накара да работя директно с паметници. Събирайки материала, съм се учила и от редица трудове, най-вече от труда на Божидар Райков, който за жалост така и не успях да се запозная с него. Разбира се, всички археографски изследвания, които са на Маню Стоянов за Куклинския манастир и за Кръстю Граматик, на Бони Стоянов Ангелов, за Джар Карлово, Враца, Тетевен, книжовници по Богдан, Койко Граматик и Румунах Мардари, на Елисавета Мусакова, частните изследвания за Пимен Зографски и неговия кръг, за Врачанското средище, както разбира се и нейния обзор върху развитието на писмото в българската традиция. Единственият сме да кажа, ако се изключат, разбира се, обзорните части в изследванията на професор Джурова. Най-скрупулозните палеографски анализи, които съм чела, разбира се, са на Божидар Райков. Тук не съм успяла да впиша Васко Василев, който изследва работата на един книжовник като Аврам Димитриевич. Не съм споменала и Елена Узунова, от която много съм се учила, що се отнася до писмата, както книжното, така и тези, които специално са използвани. Има предвид за основния текст, така и писмата, които са използвани за приписките. Много неща съм научила от нея. Детайлните палеографски анализи, описание на типове писмо и при Боряна Христова, и както споменах при Елисавета Мусакова. Разбира се, имаше и хора, които не мога да не спомена Андрей Бладжев, който седна с мен и ми показа каква е разликата между почерците на двама книжовника.
което беше някакси тласъка. Много е важно някой да седи до теб и да ти показва в началото. Всички тези изследвания, които изброявам тук, само без, разбира се, библиографски, всичките ги има там посочени в книгата. Който я няма, после може да ми се обади, има електронно в интернет и да си я намери. Това се оказаха разнородни по обем, по цели, обхват, време поява, задълбоченост, както и прецизност, която се прилага при атрибуиране и локализиране на анонимни паметници. Така че на мен ми се наложи още в началото да си изградя един инструментариум за палеографски анализ. Направи го въз основа на изворовия материал, т.е. по-малко теория и повече работа с изворите и с това, което е характерно за съответната епоха. През 17 век типовете писмо, разбира се, са полууставно и полубързописно. Полууставното е за основния текст, полубързописното е за паратекстовете, които се поместват като бележки на писачите, някои съпровождащи текстове и, както ще стане ясно долу-горе към края на изложението, към края на 17 век те често започват да се използват и за изписване на основен текст. Така, време е за малко картинки. Както казах, това е Еленски Дамаскин, един от любимите ми паметници. Макар и да е анонимен, той без съмнение е свързан с българската традиция. Казвам без съмнение, защото често паметници, които са изписани с ресъвски правопис, с този тип писмо, геометризиран полуустав, който е характерен изобщо за балканската традиция, характеризира продукцията и в сръбските земи, и на тон, така че в някой случай трябва много внимателно да се борави с определението български. Това, което аз съм събирала, поне като анонимни ръкописи, е ръкописа да е битувал в българска среда и, разбира се, така при изчисляването на даден анонимен ръкопис към българска продукция да се основава на някакви палеографски белези, текстологични и прочие. През 17 век се срещат както такива луксозни ръкописи, какъвто е Еленският Дамаскин, така и малко по-неогледни примери. Това е един от книжовниците от кръга на Пимензоградски, вероятно работили в Сеселския манастир. Има много спорове, когато няма достатъчно данни от непосредствените извори. Много спорове дали тези ръкописи, които са били създадени от Пимен заедно с група книжовници други, са били създадени в Сеслав или някъде, в Сеславския манастир или някъде другаде. Но това е една дълга тема, по която с Елисавета Мусакова постоянно спорим. Тя не само е моя учител, но и постоянен, така да се каже, опонент и антагонист в нашите дирения палеографски. И когато имам някакви съмнения, винаги се обръщам към нея и тя съответно към мен. В изготвянето на този инструментариум се опитах да обособя няколко диференциращи параметри за описание на полуставното писмо в ръкописите от 17 век. Ще ми позволите, преди да се върна при тях, да ви покажа всъщност малко повече образци, малко повече примери от писма на, в повечето случаи, известни книжовници, поне имената им,
Те са подредени в хронологичен порядък. Ето това, например, е един служебник, който е писан от книжовника Никифор, не се знае къде е работил. Този полуостров, който е геометризиран с калиграфски удължения, който той използва, най-много се доближава до група от ръкописи, изобщо до една калиграфска традиция, или можем да наречем школа, която има представители в Враца. Ето, един от тях е дяк Драго, който е работил в манастира заедно с Йов Шишатовац, един сръбски книжовник от пътуващите книжовници, който, минавайки през българските земи, отсяда в няколко центъра преди да отиде на Атон. Ето ви и още един пример от Сеславския манастир, или от кръга на Пимензографски, това е прословутата му приписка, в която той в добавка е споменал за обновяването на църквата в... извинявайте, за възстановяването на църквата в Зографския манастир. Така, още един емблематичен книжовник, това е, разбира се, румунах Даниил Етруповски, един от, ако не и най-плодовитите калиграфи в смисъл като брой и обем изписани страници и брой ръкописи, работил на изключително много места, като се започне от първите сведения за него са за Врачанското средище по време на съставянето на комплекта от Минеи, заедно с Драгу, вече споменатия, и може би още няколко анонимни книжовници, представители на школата на Драгу. Личи си, разбира се, еднотипността на писмото. Пак е изискан геометризиран полуостров, за разлика от, връщам този пример, в писмото, на което е използвано от Пимен и неговия кръг, по-скоро личи едно по някакси заоблено, по-конящо към бързопис писмо. След малко ще се спре малко по-подробно как ги различавам тези и как ги обозначавам тези типове по устав. Още един брилянтен образец и любим мой ръкопис, който, за съжаление, не съм много сигурна дали не е правен в, например, в Хилендар или в Зограф по това време, но все едно той е намерен в Пловдивско. Има много общо с този канон на писмо, който е представен, например, в Еленския Дамаскин, и пряко отношение към школата на Карлово и Куклен, която действа през втората половина на 17 век. Този почерк е вероятно на един от етрополските книжовници, елитни калиграфи на 17 век, според Анатолий Торилов, заедно с Стефан, друг книжовник от Етрополе, са работили включително по поръчка на Печкия патриарх. Става дума за прословутия карловацки препис на сказанието, единствения препис на пълната редакция на Константин Костенечки на съчинението за буквите. Той е работил заедно, вероятно, с Стефан и в Лилския манастир. Всичко това се установява по анализ на неговия почерк и писмо. Така, ето го отново Еленския Дамаскин. Това вече е представител на Аджарското средище, прословутото Аджарско евангелие от 1652 година на даскал Недялко. Виждате, и то малко се различава от това, което е Еленския Дамаскин,
и ръкописите на етрополците. Това е ръката на Аврам Димитриевич в един миней от 1660 година, изящен калиграф. Ето тук имаме един пример за отново аджарско писмо, Костенецкия дамаскин, който е анонимен. Има, разбира се, колебания в това дали да се локализира като аджарска продукция, но това пак ще се спре малко по-късно. Още един ръкопис на Аврам Димитриевич, малко по-различно писмо от това, което видяхме при Минея, защото, както забелязвате, е леко наклонено и малко по-бързо писмо изглежда. Това е един от любимите ми книжовници, не толкова любими калиграфи, защото е малко по-неугледен, Даскал Филип от Аджар. Също много интересен книжовник. Това е прекият ученик на Аврам Димитриевич, кръстограматик, в препис на септемврийски миней, който като извод е използвал миней, който е преписван от Аврам Димитриевич. Но такова унифициране на писмото се оказва, че може да се предава единствено при книжовници, които са били ученик и учител. Има много примери, като започнем от примерно книжовници, като вероятно Василий и Стефан, които имат този тип долу-горе унифициране на писмото. Разбира се, Дяк Драго с един книжовник, който работи на границата между 16 и 17 век, Даскал Петър, който пък има отношение към школата, която вероятно е, ако не положил, то поне наследил и предал нататък един книжовник като Байчо Граматик, който работи в предходната епоха. Това вече е представител на новобългарските дамаскини. Тук имаме една модификация на Карловското писмо, този изящен полуустав, какъвто срещаме при Аврам Димитриевич и при ученика му кръстиограматик. И разбира се, новият троянски, втори троянски, също наричан дамаскин, също представител на Карловската калиграфска школа, анонимен книжовник, за съжаление, но поради високото унифициране на писмото е много трудно да се определи дали това е един от известните ни книжовници или напълно неизвестен. Просто там анализа за атрибуция е изключително затруднен. И ето един анонимен, може да се каже, специфичен почерк, колкото специфичен, да речем, е почерка на Даскал Филип от Аджар, който е анонимен ръкопис, но той пък представя една традиция на чудеса богородични от края на 17 и 18 век. Това, което искам да кажа с всичките тези примери, е, че всъщност от четенето и събирането на материал, всички, да, цялата тази типология, която бе предложена от литературата и специално в изследванията, например, на Божидар Райков, който обобщава всичко, което е наследил от усилията на и проучванията на Беньо Цонев, имам предвид определенето на стиловете като средногорско, етрополско писмо, средногорско, етрополско-средногорско писмо, както го определя и Божидар Райков, се оказа, че всъщност има една изключително голяма вариативност на типовете полуустави, като почерци на отделни книжовници, като локални вариации на
един геометризиран полустъв, който явно трябва да се разглежда като инвариант на, така да се каже, на еталонното писмо за епохата на 17 век. Полустъв, който е геометризиран и стилизира в общи линии уставното писмо от 14 век. Та сега да се върна към параметрите. Аз съм отделила въз основа на този изворов материал няколко диференциращи параметра на писмото, които съм използвала за описание както на индивидуалните почерци, така и на локалните писма, така и на описание на този инвариант на доминантното за епохата писмо. Тези параметри са едрина, височина, модул, гъстота, наклон, ритмизиране, аспект и дуктус на писмото. Ще ми позволите да ви изчета формулировките, които давам на тези понятия и термини. На първо място едрината. Тя се определя от височината на графичния ред. Т.е. на разстоянието между долна и горна графична линия на графичния ред, между които се помества тялото на буквата без елементите в междуредието, като опашки, кръчета или вертикални удължения. Различават се едър, среден или дребен полуустав, съответно, когато височината на този графичен ред е по-голямо от 4 мм имаме едър, когато е 3 до 4 мм имаме среден и когато е по-малко от 3 мм имаме дребен. Тясно свързания параметър височина на отделните буквени начертания с, разбира се, длината на писмото е част от един друг параметър и тясно свързан с него. Това е, разбира се, модула на писмо. Височината определя дали полуставното писмо е издължено или е по-ниско. А модула на писмото зависи от съотношението между височината и ширината на буквите и може да бъде клоняш към квадрат или към правоъгълник, респективно ромб или успоредник при наличие на някакъв наклон. Разбира се, тези параметри аз не съм си ги измислила. Те са добре описани в литературата. Гъстота на писмото е нещо, което отчитам като един параметър, който зависи от големината на междубуквените и междусловните разстояния или разстоянието между композитите, нали? Защото разделното писане през 17 век си има своите особености. При покриването на графичните полета на съседните букви, т.е. застъпването между идеалните геометрични фигури, които определят модула на съответните букви, той се описва в зависимост от характера му като буквено подчинение, както е в случая с етрополския калиграфски полуустав. Много често една буква се вписва в полето на друга, като и се подчинява. Съподчинение тогава, когато навлизат взаимно в своите буквени полета и тогава, когато има сливане или допиране на буквените полета на отделните букви. Това, между другото, е характерно, да речем, за така нареченото от мен аджарско писмо. Наклонът се оказва важен параметър за описанието на тези поне ръкописи, които съм работила през 17 век. Той описва отсъствие или наличие на отклонение спрямо правия ъгъл между линията на графичния ред и вертикала на текстовото поле, като се различават изправен, наклонен наляво или наклонен надясно полуустав. С термина ритмизиране, пак пряко свързан с наклона, се отбелязва наличие или отсъствие на смяна на редуване на наклона на писмото в рамките на един графичен ред. Тоест,
Тогава, когато имаме наклонна определена буква в наляво, следващата наклонена надясно, през няколко реда пак има графеми, които се накланят от ляво в дясно или се изправят съответно. Това се получава тази оценка, когато човек гледа на страницата, като на, точно взето като на картинка. Сборът, така, разбира се, трябва да обясним и аспект. Това е един термин, който съм взела от латинската палеография. В най-общ смисъл това е общото впечатление за писмото. И дали са изписани правите елементи на буквата. Тоест, дали хастата е права линия или по-скоро клони към дъга. Тоест, има изписане с някаква извивка. Тогава, когато се получава този ефект на леко закръгляне на писмото и усещане за едно по-бързо писмо. Тази дихотомия между геометризиране на писмото и между заобладеност на писмото всъщност следват нашата традиция още от самото и начало. И в този смисъл в някои ръкописи се вижда по-подчертано, че има аспект на писмото при изписване на тези елементи, който клони към дъга, другите към изправеност на елементите. Докато се разбира се, съчетава в себе си начина на изписване, дали той е бърз или бавен. Така при моите анализи повече съм обръщала внимание когато използвам дуктус, описание на морфологията на буквата и на нейната кинематика и по-малко го използвам като бърз дуктус или бавен дуктус. Така, всички тези параметри всъщност формират канона на писмо. И казахме, че с тях могат да бъдат характеризирани както писмото на отделен книжовник, така и високо унифицирано писмо, използвано от двама или повече книжовници в тесните рамки на една калиграфска школа, често предавано от учител на ученик, определена техника и школуване. В някои случаи това са били баща и син. Имаме документиран случай в Аджар, например Филип, който е син на Недялко. За книжовници от тази епоха Анатолий Турилов, например, предполага, че Василий и Стефан вероятно са били също баща и син. Но това е в сферата на хипотезите. Но неговата хипотеза се базира точно на този тип унифициране на писмото и школуване в рамките на определен канон. Характеризиране на локалните типове на писмо, т.е. тези параметри могат да се използват, за да се опишат отделните локални варианти, които излизат от сбора на ръкописи и техните характеристики, които са създадени в някакво определено средище и имат някакви общи характеристики, защото ще видим, че не във всеки случай калиграфската школа съвпада с термин за калиграфско средище. Типовете писма, които като работни съм формулирала, са врачанско, етрополско, аджарско и карлово-кукленско. Това са писмата, използвани в изследването ми. Освен това, използвам и други термини, които се оказват полезни в работата, при която човек иска да докаже принадлежността на определен ръкопис към анонимен ръкопис към продукцията на даден книжовник, на дадено средище. Това са еталонно писмо, образец на писмо, което се открива в работите на най-изкусните представители на дадена калиграфска школа.
калиграфски стил. Извинявайте, обърках мишките. Под калиграфски стил имам предвид на определена школа или на определен книжовник. Аз го използвам като едно по-широко понятие, което обхваща както спецификите на определен канон на писмо, така и характеристиката на комплекта от използваните заглавни или основни шрифтове. Шрифт също е още един термин, който аз съм заела и използвам от практиката палеографската на Елена Коцева, например, мастилата, набор от орнаментика и техники за изработване на ръкописната украса. Т.е. под стил аз го използвам като в един много по-широк смисъл. Почерк. Под почерк имам обозначавам всъщност специфични задания книжовни особености, с които той следва определен канон на писмо. И по този начин мога да дефинирам различаване на някакво ниво на нормираност и качество на изпълнение в следването на дадена норма. Затова пък използвам понятие като калиграфско писмо, тогава когато става дума за добро изпълнение, за добра школовка или изискано писмо, в противовес с неизкусно писмо, обработен почерк срещу необработен почерк, опит на ръка срещу неопит на ръка и така нататък. Скриптории. Сега по отношение на скриптории, аз много не обичам да го използвам този термин, защото човек си представя най-различни неща. В идеалния случай скрипториите, които нали, се откриват от времето на първата българска държава, с всичките стилуси и артефакти, като една голяма зала, в която са сядали и са се обучавали и са преписвали. В случая на 17 век и от това, което аз съм успяла да проуча изобщо и да науча за работата на отделни групи книжовници, които са работили заедно. Всъщност за скриптории мога да говоря през 17 век, тогава, когато имаме данни за това, че група книжовници са работили заедно и са следвали единни калиграфски и кодикологически норми, какъвто е случай, да речем, с етрополския център. Тогава вече може да се говори за етрополски скриптории, евентуално за аджарския център, но нали, човек да не си го представя като скриптории, като стая, в която задължително е трябвало да бъде предназначена за този тип дейност. И разбира се, под скриптории пак може да се каже, че независимо дали са следвали една и съща един и същи канон или са използвали един и същ тип полуставно писмо, скриптории може да се нарича и средище, в което са се събирали книжовници с различна подготовка, различен стил, които в крайна сметка са изпълнявали определена задача. Примери за това нещо са, да речем, врачанското средище от началото на първите две десетилетия на 17 век. Такъв е случай и с Кукленския манастир. Така. Пропуснах ли нещо? Да, функционално писмо. Това са полууставните варианти, които се използват в практиката на един и същ книжовник или на дадена школа за изписването на различни по тип книги или текстове. След малко ще се надявам да ни стигне времето да покажа и да илюстрирам всичко това в картинки. Както казах, калиграфски център не винаги е еднозначно на калиграфска школа в традицията на 17 век. В едно средище може да има използване на различни типове писмо. Ще ми позволите сега, например, да ви покажа
Какво имам предвид? Един от примерите е Лешница, който за нещастие не е добре документиран и там заключенията не могат да бъдат еднозначни за това дали е имало изобщо събиране на книжовници и някакъв тип дейност на скриптории в определен някакъв период. Но тези ръкописи, които, да речем, със сигурност са изписвани там или са допълвали този комплект, ето ви един тип полуставно писмо, изследване на канон. Имаме тук ритмизиране на писмото, смяна на наклона, имаме тенденция към дъговидно изписване на, ето ви, правата част на буквата, Т, например, да вземем. Ние не виждаме сега писмото, виждаме презентация. Много, много се извинявам. Трябва да трябва да го не се сетих. Прощавайте. Ето ви, това е книжовника Никифор, който е работил в Елешница, подписан ръкопис. Виждате пример за писмо с аспект, който клони към дъга. Ето ви Г. Правата част, виждате как е изписана. Имате Т, например, имате ритмизиране на писмото. Следващ книжовник, виждате ли? Ето това е един анонимен от същия комплект. Те са локализирани и по текстологични белези, освен по данни и сведения за вторични приписки и част от писмото. Долу-горе следват някакъв стил, но виждаме и трети представител, който е работил за този манастир, но канона на писмо е коренно различен. Тук виждаме един изправен полуустав, геометризиран, макар често да се използват калиграфски удължения. Тук на тази страница няма пример. Това е ръкопис на книжовника Петър, за който ви споменах. По всичко изглежда, че той е представител на една калиграфска школа, към която могат да се отнесат дяк Драго с известни колебания, но поне техен наследник или адепт може да се нарече Данил Етрополски. Но това е писмото, което се използва и в този тип писмо. То се използва и в Врачанския манастир, използва се и в Етрополския манастир, използва се, както виждаме, и в Елешница. Тоест, имаме една школа, която някак си няма географски център. Тя не може, анализите не могат да позволят да се фиксира някакво определено място за нея, но при всички случаи тя предхожда изискания етрополски калиграфски полуустав, който вече се формира окончателно с работата на Данил Етрополски като вероятно ръководител на етрополския скриптори, заедно с книжовници като Василий и като Стефан. Така, само един момент. Освен Елешница, мога да ви покажа също пример от Етрополе, където на едно място са работили много книжовници. Данил Етрополски. Ето образец от... Пак трябва да го споделиш. Много се извинявам. Така, Данил Етрополски, аз съм ги направила в различни фолдъри и това ще ми направи лоша шега, ще се забави много. Данил Етрополски, който работи заедно с Никита, ето неговото писане. Виждате, че
колкото и да си приличат като тип геометризиран полуустав, има определени разлики, които виждате, отдалечават този книжовник от еталона, така да се каже, на калиграфската норма, която следва Данил Етруполски. Сега ще си спестя другите примери, за да не ни се налага да прехвърляме от още един етруполски книжовник. Ето, пак тук имаме геометризиран полуустав, който обаче има толкова специфики, които отново го отдалечават от образците, които имаме при Данил и при Василий, да речем, Софияни. Книжовника Йоан, който вече в малко по-голяма степен някакси се доближава, но не достатъчно, за да може да се сравнява с канона на писмо, следван от Данил и това, което всъщност Божидар Райков формулира като етруполски калиграфски полуустав. Ще един пример. Ето още един етруполски книжовник, който очевидно не е бил нито пряк ученик на Данил, нито на негов учител, защото виждаме, че има известно ритмизиране, т.е. в наклона, има колебания в наклона, някои букви са наклонени леко надясно, което очертава някаква специфика. Но всички тези изброени до тук книжовници са работили все едно на едно место. Линирането и изобщо оформянето кодикографското на ръкописите е еднакво, така че може да се говори за скриптори, без да може да се говори за пряка калиграфска следване на стриктно следване на определена калиграфска норма от всички, имам предвид. Ето ви примера за Василий Софиянин отново. Така. Казахме, калиграфски център не винаги означава център на калиграфска школа. Споменах и за това така наречено от мен условно, много условно врачанско писмо в ръкописите на Петър, на Дяк Драго и на ранните работи на Данил Етруполски. Тя просто няма, някакси не може да й се определи географски център. Писмото откъде е тръгнало, не може да се каже. А благодарение на мигрирането на книжовниците, тя някакси няма и установеност. Сега, един книжовник, различни типове писмо. Една секунда. Най-показателните примери срещаме в калиграфската школа на Аврам Димитриевич, която също, между другото, си няма някакъв определен център. Негов предходник е книжовника Грешния Димитър. Сега тук имаме спорове с Елисавета Мусакова, дали става дума за онзи Грешен Димитър, който има ръкописи и е работил в Хилендар, или за този Грешен Димитър,
който е изработвал ръкописи, които са били занесени от поручвани от българските земи и занесени или на тон, или в или в манастира Света Екатерина. Ще се опитам да го споделя този екран и да увелича, ако ми се махне. Да. Ето го Аврам Димитриевич в един от неговите минеи. Това е от 1666 година. Ето го и писмото. Снимката е малко бледа, защото самия ръкопис не е в особено добро запазено състояние и след реставрацията, ако добре си спомням. Но тук се вижда, че писмото е изпълнено малко по-старателно, малко по-тържествено и в крайна сметка става дума за служебник. Следващия пример, същия книжовник, но друг ръкопис. Това е обемния сборник на Аврам, който се пази в Пловдивската народна библиотека. Виждате, че в този случай става дума вече за функционално писмо. Същите характеристики на геометризирания полуустав, само че в много случаи имаме и някои елементи, които са с калиграфски удължения, елементи на по-бързо писмо, което при всички положения се спомага за това и определено наклона надясно на този тип, на този полууставен тип. Ето го отново същия този сборник. В така. Друг пример за един книжовник, който използва две писма. Това е Любляндския дамаскин. Аз съм привърженик на хипотезата, че става дума за един и същи книжовник, а не че ръкописът е конволют. Деталните ми проучвания показват, че всъщност най-вероятно това е представител на Карловската школа, който имам предвид сред учениците на Аврам Димитриевич или Кръстю Граматик, който решил да вероятно да си направи препис на словото за второто пришествие, новобългарския текст, и в един момент решава да препише и други текстове, които са били налични в този скриптори, където е отишъл да преписва, защото имаме различен тип хартия на отделните части. Смяна на писмото, за да може да се събере повече текст. Ето го този полууставен тип, който клони, ако не дори да се характеризира като полукурсивно, полубързописно писмо, което е по-характерно за колофоните и приписките други на книжовниците, отколкото за основните текстове. Но общо взето един и същи книжовник, който ми се струва, че е разполагал с няколко дивита да си топи перото, защото смяната на цвета на мастилото след избледняване и всичко останало е толкова често, че човек може да си каже, той или е имал две места, на които да топи, или просто са работили много книжовници и е топил в, имам предвид, черното мастило, а не че за червеното нямам предвид различен цвят на мастилото. Така че отново аз съм по-склонна да сметна, че това е един книжовник, който използва два типа
два различни типа писмо, като функционални. Ето и още един чуден пример. Моя любим даскал Филип, който е в този случай става дума за неговия псалтир, който се пази в център Дуйчев. Ето виждате използване на полукурсив и използване на на полуостава, който е характерен за джарската школа. Ето, събрани пак на едно място. По-дребен, той обича, между другото, да използва писмо с... т.е. един и същи полуоставен тип, но с различна едрина. При него почти не се различават като... като канон и разбира се си позволява да използва и полукурсивния тип, да речем за изписването на библейските песни към псалтира. Да видим сега какво стана. Спираме да споделяме тук. Казахме. Най-кошмарния и персистиращ, така да се каже, въпрос за всеки един, който работи с атрибуиране или с локализиране на ръкописи, е проблема за това дали този ръкопис е изписан от този книжовник или не е изписан от него. Ще си позволя тук да ви дам примера с... един казус в Аджарския книжовен център. Как пише Филип и как пише неговият баща Недялко. Ето единствения подписан само от Недялко ръкопис. Евангелието. Аджарското евангелие от 1656 година, ако не ме лъжи паметта. Виждате ли? Още не. О! Казвайте ми, ако не съм споделила, защото аз леко се уморих. В момента не си. Така. Извинете ме. Ето го. Ето го, четири евангелието аджарското, подписано от Недялко. Ето така една страница без украса. Първите страници, между другото, никога не са подходящи за описание на почерк или за описание изобщо на стил, защото те много често се влияят, първо се пишат по-тържествено, много често се влияят повече от конкретния извод. Но ето една страница от течащия текст, почнаха вече да ми идват термините на английски, извинявайте. Ето така пише даскал Недялко. Долу-горе школата на джарците има някакво стилово сходство. Разбира се, почерците се различават, като се погледне този образец и като се погледне това е, между другото, от същия, само че използване на по-дребно писмо. Така. И големите спорове, така пише Филип, сина му. Ето пак Филип. Ще ми позволите да прескоча малко тук. Това също вероятно е пак Филип. Това много вероятно е да е същия този даскал Недялко, но аз нямам категорични доказателства за това. Просто за мен е аджарска ръка. Това е така наречения аджарски апокрифен сборник.
ето ви един представител на тази школа, който е анонимен. Не е нито една от всичките тия изброени ръце. Явно е от ранните представители на школата. Това е даскал Филип в по-голям формат. Също даскал Филип в по-голям формат. Така. И извинете ми, обаче си загубих папката. Сега ще я намеря набързо. За да ви покажа един ръкопис, който е подписан от Недялко и от сина му Филип. И който доказва, че понякога на приписките, на книжовниците изобщо не трябва да се вярва. По никакъв начин. Защото аджарският дамаскин, като приписката твърди, че е направен от двамата книжовници, всъщност от моите наблюдения, от гледането на снимки, се оказва, че всъщност е писан най-вероятно само от Филип. Секунда. Така. Връщаме се на Джарското евангелие и отваряме за сравнение. Аджарският дамаскин. Човек не може да каже кой от двамата как е писал. Има редица спорове дали даскал Недялко няма, нали, развитие на индивидуалния стил. На него му се приписва също така костенецкия дамаскин. Ето го и него. И аз бях склонна да приема след много вглеждане, да приема хипотезата на учени като Невена Дончева Панайотова, че това е ръкопис, който най-вероятно е изписан от даскал Недялко. Докато не намерих един откъслек, който всъщност дава абсолютно същия почерк, отговаря на абсолютно същите параметри. Ето го. Ето го и него. Което за мен беше абсолютно доказателство, че всъщност вместо да се търси развитие на стила на Недялко, а по-скоро трябва да се говори за трети книжовник. И бях, между другото, много щастлива, когато нашия колега историк и османист Кръстю Йорданов извади данни от османските регистри, в които Филип, който не е бил свещеник, не фигурира вътре, но вътре фигурира един друг син на Недялко, който също е свещеник и се казва Добриян. Та съвсем в сферата на хипотетичното не е изключено това да е трети книжовник аджарски, възпитан в тази калиграфска норма, който да е всъщност изписал костенецкия дамаскин и този ръкопис, от който се е запазен ето този лист. Така. Изключваме се.
и да видим какво остана още да си кажем. Достиже края. Така. И благодаря за вниманието. Ние много ти благодарим за много интересна панорама, която ни откри. Мисля, че сега имаме малко време, но да го ползваме за дискусия, която също е важна. Те, че ако има някой, който иска да постави въпроси или да дава изказвания. Дилянче, махни си вече презентацията от екрана. О, махам я. Ето. Марко, аз може ли да кажа две думи, че трябва Разбира се. Включвам? Първо искам да поздравя Диляна и за книгата, която успях да имам, и за тази лекция, и за този материал, и за цялата и работа. Вече доста години, да не казваме колко. И искам да кажа, че много ми харесва в методологически план това разграничение, което тя прави между център или средище, както искаме да го наричаме, и школа. И мисля, че това е много важно и в литературоведски план, не само в калиграфски, не само от гледна точка на центровете, където книгите са преписвани, но и от гледна точка на литературните норми. Преди години се опитах да го кажа, може би трябва по-ясно да се каже, мнозина колеги го приемат, но още има едно смесване между школа и център. Само един пример, който всички знаем. Едно нещо е Евтимиевата литературна, аз не бих говорил за книжовна школа, и друго нещо е Търново като книжовен център, като книжовно средище, което си има още от 13 век проявите и така нататък. Понякога нещата могат да съпаднат, дадена школа може да се развие преди всичко. Мисля, че същото, същия случай с калиграфията в един център, но обикновено школата надхвърля неговите рамки и в случая това го видяхме много добре. Аз познавам част от джерските ръкописи и всъщност този момент с влиянието, когато дейността в един център прераства в школа, е един много интересен момент. Повтарям, и от гледна точка на самата книжна, и от литературна гледна точка. Още веднъж благодаря на Диляна и гордо напред. Благодаря, професор. Отвъд ковидните пространства. Желая една прекрасна коледа. Да не отпочваме темата. Да. Една прекрасна коледа и една по-оптимистична нова година, поне да се здобием със Дай Боже, това на всички колеги пожелавам. Благодаря. Има ли други изказвания или въпроси? Георги. Благодаря ви много за интересния доклад. Имам един въпрос по отношение на понятието стил, калиграфски стил. Колко стила съществуват през 17 век и кога са възникнали те? Типични само за 17 век ли са или съществуват от по-рано? Стил точно е понятието, което аз не избягвам да употребявам, защото да в тази работа и логиката, която по някой път е по-силна от и подлага изследователя на инерция, по-силна от това, което примерно намира в теорията. И затова уговарям, че стил, примерно, използвам в едно по-широко понятие. Предпочитам термина канон, когато става дума за писмо. Бил той локален канон, бил той канон, който
е представя някакъв инвариант, някакъв образец за писмо, защото когато ме попитате за стил, аз мога да ви кажа, че има няколко типа полуустав като общо впечатление от начина, по който изглежда този полуустав. Единия е с по-скоро аспект, който клони към дъга. Това са по-заоблинките, така да се каже, по-свободно изписваните. Тези, които се отнасят към, ако щете, една реминисценция към Поп-Герасимово писмо. Всичките тези полууставни типове, които са разпространени по протежение на 15-16 век. Те имат своето място в... Говоря, например, за школата, на която е представител Пимен Зографски. И това, вероятно, е Софийска школа. Подобни ръкописи има и в, да речем, центрове около Софийско, но аз никога не се осмелих да го нареча, извинявам се, да го нарека Софийско локално писмо, Софийски локален канон, защото нямам достатъчно данни. Сега, след като излезе вече и описа на ръкописите в ЦИАМ, там са събрани повечето от софийските от Софийски регион ръкописите, е много любопитно да се направи още една ревизия и да се види дали не може да се говори за някакъв стил в по-широкия смисъл на този тип полууставно писмо, чийто аспект клони към заобленост. Елисавета не харесва много този термин и аз също го избягвам, но да речем това, което предпочитаме е аспект, който клони към дъга, сложено в скоби. И другия геометризирания, изискания полуустав, който стилизира уставното писмо на 14 век. Да речем, това са двата основни конкуриращи се полуставни стилове, ако може да се каже така, или канон на писмо, в които то се вижда много ясно по хронология, как единия измества другия. Всичко останало, което може да се определи като разновидности на един от двата типа, остава някъде по... по средата на този спектър, така да се каже, и се помества или в отделни локални типове, или може да се помести в отделни ръкописи, които са правени от отделни книжовници със специфичен почерк и така нататък. Аз много употребявам, например, понятието стил, но не на писмо, а калиграфски стил на определен книжовник, например Даскал Филип, защото той има свои специфики, които са общи както за школата, така и за неговия стил. Той си има предпочитания към пера, към специфично мастило, линировката му е различна и така нататък. В този смисъл надявам се да съм отговорила на въпроса. Благодаря ви. Аз имам един въпрос, Диляна. Значи, на мен е много в момента ми интересува това определение на параметри. Тази методологическа част, която според мен е много важна в гората на палеография, в която всички си ползват думите по себе си. И много ти благодаря за това, което направи, да определиш малко нещата. Но сега искам да ти попитам, до какъв степен определение на параметри на един почерк или на едно писмо ни доведе до идентификация на кописта или до роднината на почерци, които са, нали, роднини един към друг. Да.
Мисля, че разбирам въпроса и това е нещо, което пропуснах, защото много напреднахме с времето, аз прескачах доста неща. В този смисъл, когато имаме школа калиграфска, когато имаме различно качество на изпълнение в следването на определен канон, който е изработен на писмо в тази конкретна калиграфска школа. Когато имаме случай на унификация на писмото, когато имаме затруднение в това да кажем дали този ръкопис е писан от конкретен книжовник, в този случай, и аз предпочитам да правя точно това, е да говоря за кръг от ръкописи. По-добре да се говори за кръг от ръкописи, които имат общи белези, било то свързани с някаква локална норма, ако не може да се направи локално. Локална, то тогава може да се обособи като калиграфска, нежели да се приписват ръкописи на определен книжовник. Има обаче специфики, и това се проследява с много работа върху и наблюдение върху стила и почерка на определен книжовник. Има учленителни навици, които издават в много случаи. Но те трябва да бъдат търсени, трябва да бъдат намирани и трябва да бъдат определени за всеки един. Щеше да е много скучно да прочета моите описания, да речем, на отделните почерци в етрополската школа или отделните почерци дори разликите между отделните локални писма. Това просто човек трябва да седне, да го прочете, да гледа снимките и да го съпостави. Така че смисъла в това да се избират параметри спрямо конкретния материал обаче. За 14 век аз не съм сигурна, че тези параметри, които аз съм подбрала от изворен материал и съм намерила за диференциращи, въобще за смислени да бъдат описвани, те могат да бъдат различни за 14, 15 или 16. Просто тая пробация не съм е правила върху друга епоха. Сигурна съм, че за 18 век няма да мога да я приложа сигурно. Както и не се наемам да правя идентификация на полубързописните почерци. За мен това е един малък кошмар, което може би изисква отделяне на не по-малко време, отколкото на едни доста прекрасни и добре технически изработени от подготвени калиграфи ръкописи, каквито са тези от 17 век. Благодаря. Надявам се също да съм отговорила. Да. Абсолютно да. И аз съм съгласен. Колкото аз разбирам, ти си много по-напреднала, ама колкото аз разбирам, аз съм съгласен с това, което ти каза. Напълно съм съгласен. И мисля, че работи и за 14 век като система. Че тези параметри ни дават по-скоро кръгове на ръкописи или школи, може би, а нещо, което отклонява от това, ни дава по-конкретен копист или писат. Те имат значение тези параметри, отделни параметри, примерно наклон на писмото, дали има някакво ритмизиране, дали има буквено съподчинение или подчинение или сливане. Това са параметри, които примерно могат да се използват за описание на спецификите на даден почерк, т.е. на стила на определен книжовник в рамките на калиграфска школа. Но не всичките в купум, нали? Защото всичките в купум вече се отнасят към определене на локални типове или на някакъв тип полустав, който е в рамките на конкретна калиграфска школа. В много тесен смисъл. Благодаря.
Има ли други? Мога ли и аз да задам един въпрос, Майя Иванова? Първо искам да поздравя, да те поздравя, Дилянко, за хубавата лекция, много структурирана и много така с ясни параметри, а също и за книгата, понеже не съм го правила до момента. И имам един такъв въпрос, задавам го с ясното съзнание, че той отваря цяла друга посока и ти може би ще се ограничиш при отговора. Но сигурна съм, че си изследвала съотношението между украсителните елементи, имам предвид заставки, началки, концовки и почерка на отделните книжовници в отделните ръкописи. Какво е твоето наблюдение за 17 век и за ръцете, които работят върху един ръкопис, различните елементи, от които той се съставя? И като едно продължение на този въпрос е дали в тази връзка ти можеш да говориш, да използваш и термина стил за съответните ръкописи. Това е въпросът ми. Аз точно това казах. Когато имам предвид под стила, примерно на Даскал Филип, той има предпочитание към определен тип инициали, които с една полувписана палмета рядко се срещат извън тези, които с някаква по-голяма сигурност могат да определя като негови, то ще бъдат в рамките на същата школа. Тоест не могат да бъдат намерени в етрополски ръкописи, не могат да бъдат намерени в ръкописите, които са създадени от школата на чийто представител е Аврам Димитриевич. Така че да, в този смисъл стила включва включително и предпочитания към тип за главно писмо, към набора от... Елена Коцева говореше за шрифтови комплекти. В този смисъл е добре отново да се върнем и да прочетем нейните неща, защото ако... Марко казва, че този методологически, тази метода работи в известен смисъл и за 14 век. То е защото аз съм се учила от нейните анализи и типологията, която тя е правила точно на ръкописите от този период. Благодаря. А от друга страна, има неща, които са общи за епохата, и са общи за цялата балканска традиция. Има едни, Мила Ирена, антропоморфни инициали, които никой не знае откъде идват, но те са мода. Те са мода. Това са човешките глави с вдигнати хастата, като косите. Вдигнати коси и в най-различни варианти, разбира се. Тоя тип балканска плетеница, която също е толкова характерна за... Той е доминиращ някакси стил на украса, ако може изобщо да се говори за... Не е да говоря, не съм до такава степен специалист с изкуствове, затова ми липсва и етето. Надявам се всичко с нея да е наред. Не знам, ако Ирена има някакви наблюдения за образци, откъдето би могло да дойде тая традиция, но определено центъра, който задава модата, е Атон. Макар че много от тези книжовници, които са работили в българските земи, като Данил Етрополски, вероятно и Аврам Димитриевич, грешният Димитър, който е на калиграфа, правил по поръчки за Синайския манастир и за
за Хилендарския манастир, занесени и поръчени от българи в съответните обители, който вероятно според мен е преписал ръкописи като Еленския Дамаскин и Марковия Псалтир, но пак казвам, това е в рамките на хипотезите, който вероятно е и пряк учител на Аврам Димитриевич. До такава степен имаме специфика на писмото, но понеже не съм гледала на живо и никога може би няма и да видя хилендарската сбирка от луксозни ръкописи, от ръкописи, които са писани от калиграфи, които са работили в сръбските скриптории, в сръбските земи. Това е много трудно. Просто има и мода, която е следвана. Дори в епохата, когато има книгопечатане и съответно има влияние не само от ръкописната към първопечатната, но и обратно от първопечатната към ръкописната. Всъщност в аджарската школа, този канон, който се изработва в аджар на писмо, тази смяна на наклона, това долепене на буквите, в голяма степен не наподобява, но напомня за типографията, от която е излязла Острожката Библия. А друго, канона на писмо, който следва Данил Етрополски, то е с модул квадрат, т.е. букви като М се поместват в квадрат, то е по-нисък полуустав в сравнение с това, което се изработва в школата на Карлово. Имам предвид Карлово съвсем условно, защото тя може би ще се окаже Карловско-Сопотска, ако се намерят повече доказателства за това къде са работили този кръг от книжовници, които всъщност тиражират новобългарските дамаскини. Тяхното писмо е издължено в сравнение с етрополското. Аз затова различавам и два варианта в тези два геометризирани полуустава. В Карлово, което се използва, условно казано, и това, което се използва в Етрополе. Ако вземем двете отделни локални тенденции в канона на писмо, можем да стигнем до съпоставка с така наречените безвъйхаднъе, московските издания, които, нали, не е ясно къде са печатани, коя година и така нататък. Едното е така нареченото узко шрифтово, което някакси като стил най-общо напомня на тях този изискан, нали, полустав, който се използва от Аврам Димитриевич и Карловци. Обратно, това, което е средношрифтовото евангелие, повече някак си отпраща към канона, който е изработен и се използва в етрополската калиграфска школа. Имам предвид тези книжовници, които дават еталонните ръкописи, като Данил Етрополски, като Василий Софиянин, Стефани и така нататък. И разбира се, много анонимни, които работят и през втората половина на 17 век, не само през първата. Но пак казвам, това едва ли е пряко, някакво пряко влияние. Аз нямам доказателство за това, но просто като всяка епоха има реминисценции, има мода, има течения. Къде са формирани образците, които са в Карловската школа, тези, които са използвани за много от преписите в Аджар, които са използвани в Карлово и Куклен. Става дума, примерно, за украсата, макар и да не разбира много. Аз съм намирала в луксозни ръкописи, които са правени за Влашко. Или
отделни луксозни ръкописи, които се намират в атонски хранилища, било то Хилендар, най-вече Хилендар. Но това са такива, как да кажа, като подписи на книжовници, предпочитания към определен орнамент, който изведнъж го откриваш в луксозни ръкописи, които имат на пръв поглед раздалечено, поне географски. Просто книжовниците са били мобилни. Данил Етроповски е работил и на Атон със сигурност, макар за това да няма сведения. Просто почерка му е достатъчно добро доказателство за това. И Елисавета е писала по този въпрос. Василий е работил в Рила. Не се знае какви са били изобщо търговските връзки между едни такива израстващи книжовни средища, като Аджарското, вече говоря за книжовно, не само за калиграфско средище, поради спецификата и профила на самото селище като икономически профил, имам предвид. Защото те са били и кираджи, били са и търговци, вероятно са пътували до Влашко, и не се знае изобщо откъде идват моделите, не само чисто кодикографски, палеографски, и откъде идват всъщност и изобщо макросъставите на богослужебните книги. Това е изключително интересен въпрос, който си струва да бъде изследван. Според мен нищо чудно да се окаже, че в румънски книгохранилища ще има много ръкописи, които всъщност дават едва ли не близнаци на това, което е правено в Аджар или в някои от другите центрове. Не само в сръбски хранилища, защото сръбското влияние през 17 век е изключително силно. Добре, аз мисля, че трябва малко по малко... Ирена. Ja bih samo za kraj da zahvalim Diljani na vrlo zanimljivim stvarima koje nam je rekla i da čestim za knjigu, nisam ni znala da je to izašlo. Imam jedno kratko pitanje i kratak odgovor, pošto je kraj, ako može. Kad si pomenula grešnog Mitra, da. Je li to misliš na istog pisara, ne znam, koji je ispisao onaj panegirik? Ne. Eto. As ne. Елисавета Мусакова е по-склонна да приеме, че е той. Но аз на Любка Василев на времето, като гледах, разбира се, по фотография, много трудно. Но съм се опитвала в детайли да гледам някои неща, начина по който се изписва. Просто появата на един книжовник като Аврам Димитриевич в Сушица, Карловско, хем е Димитриевич, т.е. Димитър, или е учил при грешния Димитър. Аха. Зато што е овај панегирик, он је отприлике исписан између 1614 и 1621 recimo, године, и он је писан за патријарха Пајсија по наручби. И зато сам, а писмо личи. Da. I to je jedan rukopis vrlo onako velikih impozantnih dimenzija, on je vrlo reprezentativan rukopis sa lepim inicijalima. Samo sam toliko, znači ne misliš da isti. Hvala i ne bih više, pošto smo već na samom kraju. Просто на грешния Димитър трябва да му се посвети едно отделно изследване, според мен, но на палеографии в панталони, които имат достъп до... Снимките понякога наистина лъжат, особено в този случай, в който става дума за елитни калиграфи. Макар че аз имам впечатление, че някой от... Пак казвам, това е по снимки и то некачествена фотография в библиотекар, мисля, че бяха публикувани от Любка Василев, ако не се лъжа. Просто много отдавна не съм се връщала към тези публикации. Трудно е да се прецени, но според мен има там някаква разлика и става дума за двама димитровци в този случай. Елисавета има повече писано по този въпрос. И с част от атрибуциите съм склонна да се съглася с тях, но това, че има една калиграфска, може би, школа, която... Извиня, ево, ово е само нещо, ли, я нямам ovde материал, извини, да ovde нямам
prosto materijal, sam samo našla jedan mali snimak u stvari njegovog, to nije jasan, ali evo da vide i ostali koliko je on u stvari vrlo lep, jedan lep. Da, ne, ne to. Ne, nije jasno, baš ali to je to. Dobro, hvala. Ne, Mila, ne. Добре, аз се позволя да затворя сега, заключвам нашия семинар, защото е късно. Много, мисля, че беше много интересно. На мене ми е било много интересно лично, мисля, че на всички нас ни е било. Те, че още веднъж благодарим Диляна за книга, която ни е дала и за този семинар, който всъщност ни е подарила знания много важни. И разбира се, че се надяваме винаги на сътрудничество с нея. Винаги. Следващите семинари започнат една нова серия, защото имаме нужда да разберем как можем да ползваме информатика, нови технологични срещи за палеография. И затова ще имаме няколко семинари, в които искаме просто да се запознаем с проекти на дигитализация на ръкописи, които вече съществуват в България, Сърбия, Русия, Украина, Западна Европа. Мисля, че ни е важно от гледна точка на ползване, дали ние можем да ползваме тези материали или не са на качество, което ни трябва. Но все пак е важно, според мен, да се запознаем с тези проекти. Първия семинар. Другите ще бъдат за дигитална палеография, което е много напреднала, особено за латинска палеография. Те, че сега търсихме едни колеги, които се занимават с латинска палеография, за да видим какви са техните проекти за използване на информатика, особено за идентификация на кописти. Първият семинар от тази серия ще бъде на 20 януари, когато ще се запознаем с проекти на дигитализация на ръкописи тук в България и се надявам и в Сърбия. Тече това е малко по-техническо, но според мен е също важно за нас и за всички горе-долу. Благодарим и за линката към книгата, която Диляна сега сподели. Всички можем да я скачим от Академия. На всички вас ви желая весели празници, хубава Коледа, Buon Natale, как се казва на италиански, и да сте живи и здрави, което, нали, в този момент е все пак най-добро желание. Весели празници на всички! Весели празници! Зад гърба на Ирена виждам атрибути вече, такива празнични. Добре. Благодаря на всички. И ние благодарим, Лилянка. Всичко добро, Лилянка. Очаквам критика, защото най съм доволна за това, когато ми намират слабите места, за да мога да върва напред. На това 17 век съвсем не е довършен в този смисъл. Работата никога не е довършена. Не. Ние всички нас направим една стъпка и след това, нали, ще остана нещо. Имаме нещо още да направим, нали? Трябва да има работа и за тези след нас. Да. И за нас, на бъдещето, нали? Вече сме, още сме млади, за да помислим само за почистка, нали? Добре. Значи, благодаря много за вниманието и за търпението.